Здравейте, много благодаря за интереса, много се радвам да нова публика. Голямо удоволствие за мен да представя моята близка приятелка и колежка Весела Ножарова, куратор на българското участие в Венецианското биенале през 2007 година. Място, на което не си бил преди. Весела ще разкаже повече за какво беше тогава, как го мисли и как го вижда сега през перспективата на времето, което е минало. Светле, много благодаря. Наистина не съм очаквала, че ще дойде момента, когато това, което сме правили преди цели 18 години, ще бъде важно. 2007 година, малко да разкажа за себе си, може би, защото не всички се познаваме. Да, доста е динамична ситуация. Аз съм завършила история на изкуството в художествената академия. Още в края на 90-те започнах да работя в Съюза на българските художници първо. Там работих 2 години, 90 до 99-та. След което работих най-разнообразни неща, включая бях програмен менеджер за визуални изкуства на Червената къща, току-що създадена. Работила съм, разбира се, и в някакви всевъзможни бизнеси, защото особено тогава беше доста трудно човек да живее и да работи само като куратор. Куратор беше една такава много рядка и много прилична дума, ако се сещате. И беше много трудно да се, как се казва, да си намериш място под слънцето. Бяхме 5-6 човека, които се идентифицираха в себе си като куратори, а пък такива без институции беше доста сложно. Завършила съм история на изкуството. Какво да правиш сега? Дори свързано с натискане на масата. Вероятно ще бъде така, частично, тъй частично на някъде. Завършила съм история на изкуството. В академията не се учеше практически неща, свързани с това как да направиш изложба и как да курираш изложба. И в общи линии голяма част от нещата, които съм научила, са били от практиката и чувствам себе си като практик, който продължава да няма абсолютно никакви други интереси. Това е направо трагично. Освен това, което се занимавам, да правя изложби, да ходя по изложби, да познавам всички художници, да знам кои художници какво правят. И така вече толкова много години. Един ден, абсолютно случайно за мен, срещнах на улицата. Тази история е доста странна, но просто понякога така се случват нещата. Понякога нещата са доста случайни, особено в едно по-старо време, когато правилата не са много ясни, защото в 2007 година, представете си, нямаше интернет. Имаше интернет, но нямаше Фейсбук. Всичките методи за комуникация и публично въздействие и в културния сектор и въобще в света, който ние обитаваме, не функционираха по този начин. В България имаше малко хора, които бяха ходили да гледат Венецианско биенале въобще. На практика аз бях по случайност, предната година бях ходила да гледам Венецианското биенале, така че бях от тези, които знаеха какво е. И една вечер, преди едно откриване на изложба, абсолютно случайно пред Народния театър, срещнах Борис Данаилов, който по това време беше директор на Националната галерия, с който се познаваме така, не много добре към този момент. Аз съм на 33 в тези преди 18 години. И го срещнах и той каза: ти ходила ли си в Венеция? Нали ти беше да гледаш биенале? Тя каза: да, бях миналата година с приятели, ходя и гледах го биенале. И каза: трябва да говоря нещо с теб. И точно беше се получила следната ситуация. България влиза в Европейския съюз 2007 година и по повод на влизането ни в Европейския съюз ЮНЕСКО, щаб-квартирата на ЮНЕСКО, която се намира в Палацо Зорзи в Венеция, се обръща към Българското министерство на културата с предложение да използва двора на Палацо Зорзи. Това е тази сграда, която се намира много близо до площад Сан Марко и е на пътя към Арсенале. Да използваме двора, за да се направи изложба на българското съвременно изкуство, с което по някакъв начин ние да, как се казва, да
ознаменуваме своето влизане в Европейския съюз. Става дума за декември месец 2006 година, края на декември даже, в един голям студ, в който тази новина стига до Борис Данаилов. На него му се дава тази задача от Министерството на културата да проучи въпроса как стоят въпроса за създаване на българска изложба в Венеция. До този момент Борис не беше ходил на Венецианско биенале. Не беше го виждал. И аз, понеже съм иначе предприемчив човек и моментално откликни, казаха ми да, разбира се, хайде, и някакси много бързо се задействаха нещата. Това е време, в което няма конкурси за биенале, значи така, не е много комфортна ситуацията от гледна точка на ферплей. Няма конкурси за биенале. Министерството на културата, за разлика от сега, съвсем не е свикнало да дава пари за визуални изкуства. Няма фонд култура, няма писти, по които може човек да кандидатства. За спонсорство въобще не знам. Аз правих някакви кански усилия, но в същото време и това не мисля, че беше много ясно как може да се случи. Минава някакво време и Борис ме вика да ходим заедно в Министерството на културата, отиваме, аз казвам, аз ще направя. По общи линии цялата ми кариера се дължи на един такъв малко лекомислен ентусиазъм. Аз съм, да, аз ще направя, ще организирам, ще направя Венецианско биенале в този двор, Палац Зорси. Но това, разбира се, вие знаете, Венецианското биенале е държавно участие. То беше се случвало преди това няколко пъти по много компромисен начин, винаги без конкретно пространство, без конкретно място. Имаше едно национално участие, за което всички бяхме чували през 99-та на Нетко Солаков, което също беше попаднало в мелачката на административния ужас на Министерството на културата, където не може да се стигне до писмо, не може да се стигне до кореспонденция с Венеция. Някои неща наистина зависят от голямата администрация. Те не могат да се случат. Венецианското биенале е от тия неща, които не могат да се случат без администрацията на държавата да функционира, да работи, да взаимодейства, да разбира за какво става дума и да се възползва от това, което правят всички художници, куратори, публика и така нататък. Но ние говорим за едни преди 18 години, светът доста се е променил от тогава. И тогава наистина нямаше върху какво особено много да се стъпи, за съжаление. И нещата бяха наистина на добрата воля и добрата желание на някой в Министерството, някъде по етажите и така нататък. Хората наистина имаха много добри желания и намерения, но всичко това трябваше да се изгради, задвижи от нула на практика. Времето е декември месец края, малко преди Нова година. И на практика всичко трябва да се направи от нула. Трябва да се измисли концепция, трябва да се направи да се решат кои художници са, да се направи пресконференция, да се обявят тия художници, да се устои на огромния натиск, защото цялата българска художествена сцена мечтае от много години за това биенале. Аз си спомням как срещнах на едно откриване Андрей Даниел, Бог да прости, и той ми каза, разбери, ние винаги сме мечтали за Венецианско биенале. И наистина, от една страна, моето биенале трябваше да отпуши по някакъв начин тази тема, този път, въобще тази тема в изкуството в България, да стане една крачка по-нормална, по-достъпна. От друга страна, си давах сметка, че влизам в една игра, която не е много ферплей за цялата сцена. Просто аз се появявам като човека, който казват направи го. Няма време. Трябва на 14 януари да имаш концепция, бюджет, художници, план, действие, всичко. И така, аз трябваше много бързо да реагирам, много авантюристично сега от днешна гледна точка. Аз, разбира се, това съм правила винаги, още от началото на 90-те, работя в някаква такава по-динамична ситуация, свързана с съвременно изкуство и познавам всички, знам кой, къде му е силата в този момент, кой с какво работи, каква е неговата възможност. Разбира се, тогава, сега от днешна гледна точка ми струва абсолютно абсурдно да изберат 3 мъже художника. Как ще избереш 3 мъже художника?
в днешно време просто няма как да го направиш. Трябва да има жена, трябва да има паритет между двата. Но в този момент аз нямах такова усещане, че трябва да се съобразявам с такъв тип ситуация. Трябва да кажа, че имах абсолютната свобода от Борис да организирам по какъвто искам нещата, по какъвто начин искам нещата, но в същото време имах и пълното съзнание, че на практика, освен че ЮНЕСКО дава пространство, като те дадоха вътрешния двор, който след малко ще видите, на тази фантастична старо палацо, за да стане едно национално участие добре, аз си давам сметка, че трябва всичките елементи да са налични. Трябва да има много добър екип от художници, които да бъдат поканени да направят специална работа, съобразена с концепция, с място, с така. От друга страна, Венеция е много специфично място и в Венеция, това е моят плюс, че аз вече бях ходила и знаех, това е огромно количество изкуство. Значи, аз като бяха 86 държави с 86 различни изложби, които са по едно и също време. Отделно има кураторската изложба, в която има примерно 200 художника, има голяма концепция, много амбициозни неща, влизаш от място в място. И ти виждаш, на практика, никога в Венеция, почти никога никой не си позволява повече от 3 дни да ходи по изложби и да гледа. Трудно е за повече от 3 дни, защото е тежък град, скъп град. Хората просто така си планират обикновено гледанията. 2 дни отнема Джардини Арсенале, така и по билет някакси. И да речем един ден препуска из града, където освен всичкото има и съпътстващи изложби, колатериални изложби, не знам какви изложби. Има хора, които се събличат голи на Гран Канале и правят перформанс, иначе има всичко. Просто наистина всичко. И това в някакъв смисъл е доста изтощителен доста изтощителен рейд. И ти трябва да, като куратор, ние винаги, като художници, ние трябва да знаем, че гледането на това биенале, привличането на вниманието на публиката, то може да бъде много кратко. Ние не можем да влезем и влизайки публиката да бъде залята с сложна информация, концептуални текстове, неща, които те би трябвало да вникнат примерно след 10-минутно гледане. Това е лукс, който в Венецианското биенале почти никой не може да си позволи, освен ако не е примерно немския павилион и те преди го правят. Защото големите павилиони, разбира се, и големите държави някакси изискват вниманието на публиката в много по-голяма степен. Така че едно от нещата, с които аз трябваше да се съобразя, измисляйки буквално за 3 дни концепция, избирайки автори и така нататък, е, че работите трябва да бъдат много лесно разбираеми, много бързо да влезе човек в тях, много бързо да разбере за какво става дума, да разбере, че това е български павилион. Също така имаше и голямата отговорност, че ние не сме били много години със собствено място, в изложбата може да видите за колко години, как и какво, но не сме имали собствено пространство, на което да пише български павилион. И на нас ни трябваше, трябва да обявим това, да го разгласим, някакси да го отпразнуваме по един малко по-специфичен и специален начин. И третия много важен момент е, че Венецианското биенале винаги е много важно за презентирането на държавата в света на изкуство, но също така е много важно и за начина, по който в самата държава се разбира това изкуство, начинът, по който хората се идентифицират със съвременното изкуство, родена в държавата. И това беше много легитимиращо, много е важно. Някакси в България това, което ние показваме в Венеция, да бъде разбрано правилно, може да не бъде харесано. Харесването не е най-точната, как се казва, индикация, но да бъде прието като един от възможните изкази на държавната културна политика, ако мога така да кажа. Така че много сложни неща. Сега си давам сметка, но тогава преди 18 години чак толкова не съм се задълбавала. За мен беше важно, че ние имаме супер добра локация. Да, тя не е в Джардини, не е в Арсенале, но е лесна за намиране. Хората минават през това място, така и така. Двора и Брукът е бил ползван за павилиони, Черна гора, примерно, е била предна година и така нататък.
Така че мястото беше наистина добро. Бяха ни предлагали и горе едни зали, които ставаха за неща на стената, но беше абсолютно безсмислено да караме хората да търсят по етажите нещо. Така че ние се съсредоточихме в двора. Между другото, тази година на Венецианска биенале и в двора също имаше една изложба, малко не трудно да кажа сигурност на коя държава, но отново беше дадено на павилион на държава. Бюджетно нещата не стояха добре. Министерството на културата ми дава 6500 лева. Мисля, че и казаха, толкова имаме, това е положението. Така, до тук. Един ден, понякога така, защото куратора е половин художник, артист, нали, разбира, той не е счетоводител, но не е човек, който всичко ме в таблица. Един ден, мислейки за концепцията си, а пък аз, когато работя върху такива неща, както казах, нямам абсолютно, освен семейството ми и работата ми, нямам хоби, например, но изцяло бях се съсредоточила върху това кой с каква концепция. И ми излиза в главата, слушам една песен в колата. И в колата, и сега се опитвам да намеря тая песен, не мога, между другото, може да съм си въобразила, че съм слушала песен в колата, но песента беше A place you have never been before. Място, на което никога не си бил преди. И това ми почва да се върти в главата на стоп и аз казвам, да, във Венеция ние някакси не сме били преди това. Не сме били в истинския смисъл на думата, не сме били част от това място по този начин, в който си мислех да бе. За нас то е ново. Да отиваш към място, което никога не си бил преди, то носи едно много специфично усещане за вълнение, за тръпка, за така, и приключенски моменти имаше в цялото това начинание, в което аз бях се пуснала. И около този слоган A place you have never been before, място, което никога не си бил преди, аз започвам да завъртам цялата концепция, като вече бях решила кои да са тримата художника и как решавам да са тримата художника. Иван Мудов, който в този период е може би най-разпознаваемият млад български съвременен художник, склонен на много интересни рискови начинания. По това време той беше направил фрагменти, едно от куфърчета е навънка. Много противоречива работа, особено в тия години. Сега вече сме свикнали на всичко, но тогава да отидеш да крадеш от музеи си беше доста смелакъв. Но той вече беше завършил цикъла си с куфърчетата и когато говорих и го поканих, аз му казах, той по това време 32, той е една година по-малко от мене, и аз викам, Иво, трябва да направиш нещо, с което да привлечеш хората да разберат, че сме там, че сме в Венеция, че имаме павилион, да дойдат на нашата изложба. И той вика, добре, ще помисля какво да бъде, защото Иво също така има една невероятна способност. Винаги около себе си има много хора, винаги той е способен да повлече след себе си много последователи, почитатели. Да го кажем, в ерата преди Фейсбук и Инстаграм той беше инфлуенсър. Нали? С неговите си пипала на привличайки обществено внимание. Без съмнение и до ден днешен за мен Правдолюб Иванов е може би най-гениалният съвременен български художник в моята класация. Така че с него въобще не съм имала никакви колебания. Ако някой трябва да отиде в Венеция и да покаже изкуство си, това е абсолютно уникалният пловдивчанин Правдолюб Иванов. До ден днешен удоволствието да общувам с него или пък лекцията, която той наскоро в Кредо Боно, където аз съм куратор, и направи пред млади хора, пред студенти, просто наистина изключително изживяване. Така че правда беше единия. Той много хареса място, на което не сме били преди, много му хареса самата тема. И третия художник е Стефан Николаев, който по някакъв начин олицетворяваше оная българска диаспора на български художник, който е тук, там, който има много добра позиция не само в България и по света. Защото когато избираме кураторски участието на автори, трябва да знаем и това, което те носят след себе си като публика, като интерес.
Само самото изкуство не винаги е съвсем достатъчно добре да се използва вайпа и контекста, в който този художник работи. До тогава аз бях гледала друг тип неща. Той не беше правил скулптури, Стефан. Почвам да ви показвам другите работи. Може би вие и ги знаете някои неща, но да, малко е даден цвета. Да видим, няма ли да се промени, няма да се промени, вече съвсем не се променя. Да, той измисли там да направи... и сега, една по една работите и после за начина на работа. Продукт направи този проект. Сега, пак ви казвам, всичко се развива с шеметна скорост. Примерно, биеналето се открива на 6 юни, нещо такова, 6, 7, 8, нещо такова, началото на юни. Тогава беше юни. А пък ние сме започнали да работиме реално към средата на януари. Сме отишли за първ път с художниците, минала е пресконференция, всички ни мразят, но на хартия нямаме Фейсбук. така че аз имам добра документация на всичко, което излезе по това време, но вестници и така нататък имаше много голям отзвук. Ние сме започнали да работиме в средата на януари. Февруари. Нямаме никакъв бюджет към този етап. Имаме идеи и почваме да мислиме как, откъде, въобще не знам как сме се навили да го правиме. И само да кажа още малко чисто от менеджерската страна на целия процес работен. Аз веднага разбрах, че аз трябва да си направя екип. Националната галерия нямаше никакъв ресурс екипен. Те ми дадоха едно голо бюро с един компютър и казах, ето тук може да се случва това, което искаш да се случва. Борис беше комисар на биеналето, но той е малко по официалната страна, да напише писмо до ЮНЕСКО, да отидем до Венеция. Този вид по-висок ранг комуникация. Но аз трябваше да измисля абсолютно цялата система, по която това нещо да функционира. И това, което беше най-стресиращото е, че в мига, в който започнеш да работиш с Венецианското биенале, с фундация Биенале Венеция, те започват да очакват от тебе супер, че ти имаш огромен екип и че започваш да правиш първи прес-релиз, втори прес-релиз на италиански, прес-релиз на английски, прес-релиз на френски. Обявяваш кога ти е откриването, обявяваш кога монтираш, обявяваш, даже изтървахме момента да обявиме колко плаката къде искаме да ни се сложат, защото просто не можахме да смогнем. Изпращаш визии. Просто те се очакват, че ти работиш от 6 месеца преди това, а не от вчера. И че тази инфраструктура, както във всички други държави, е там и тя моментално се съдейства и така нататък. Сега трябва да си призная, че аз по това време не знах чак толкова добре английски, колкото сега. Даже не го ползвах особено добре. Аз съм завършила художествена гимназия. И това, което аз направих, е, че имах огромен късмет да намеря едно момиче, което ще ви покажа малко по-нататък, което беше в Поразъм в България. Милена Делева, работеща в Червената къща, специалист по литература, беше работила с Джулия Меркурио, германка, която е от италиански произход и която точно беше завършила, примерно, по социология своя Еразъм в България, но ние се тръгваше, България и харесваше. И тогава аз я наех, без да имам пари, да бъде, как се казва, да работи с мен като асистент. И Джулия беше абсолютно фантастична. Тя пише фантастични писма на английски на всички хора в биеналето, поддържаше огъня на всички имейли, които трябваше да се отговарят. И наистина без нея ще бъде доста по-трудно. Така че почнах да правя от самото начало инфраструктура. Джулия отговаря на имейлите и прави планове, как трябва да се изпрати на кого, какви документи трябва да се подпишат, защото има доста документи, които комисара подписва. Аз тичам по спонсорства, защото на практика нямам пари. И отделно се работи с художниците и с продукцията на тези работи. Тези работи, за съжаление, доколкото разбирам, вече не съществува тази работа, която се казва Паметта е мускул, ще да кажа мисълта, но паметта е мускул, и която правда направи за това място, което наистина се откроява с изключителна мускулатура по отношение на гледането, защото всички, които отиват в Венеция, те ходят и гледат. Това е място, където хората упражняват мускула на окото си в огромно количество.
Беше ми изпратил много интересни подготвителни ресърч за тази работа, как е стигнал до нея, преминайки през най-различни наблюдения, свързани с града Венеция и с начина, по който хората реагират на този град. И въобще съвременната цивилизация, която възприема всичко само през очите си и това се превръща в някакъв специфичен състезателен такъв спорт. Но беше изпуснал едно нещо, което също страшно сме се смяли, че светицата на Венеция се казва Санта Лучия и тя се изобразява с една тепсия с две очички, защото не си изболи очите. И това беше единственото нещо, което абсолютно не бяхме се сетили. Работата е от силикон, беше доста реалистична и моментално в мига, в който влизаш в двора, я виждаш и нека си разбираш, че има изложба, много не специфична за мястото. Това е работата на Стефан Николаев. Това, което се издига, трябва да следва. What goes up must come down. Няколко пъти съм разказвала за тази работа, защото тя ми се струва изключително важна за този момент, 2007 година, момента, в който от единия века на 20 век, с всичките символики на киното, на стереотипите на мъжественост, богатство и така нататък, минаваме в един друг век, в който тези неща олекват, тютюнопушенето е навсякъде забранено. Това беше точно в този момент, който ние трябваше да свикнем с една много по-контролирана реалност. И запалката Дюпон, която е 4 метра и гореше огън 6 месеца, това е тема, която после ще обсъждаме, в центъра на един двор от 14 век беше символ именно на едно загубено време, на едно нещо, на една свобода, която отдавна е отминала, свободата на човек, който може да реши дали да пуши и да умре от рак, ако иска, но стига той да го реши, а не някой друг да му го решава. Много радикално, аз съм против пушенето, но това някакси беше по-скоро някакъв символичен жест. До ден днешен, когато така, с напредването на възрастта се връщам върху този слоган, това, което трябва да се издигне, което се издига, трябва да падне и въобще тази цяла специфична крива, в която света се развива, някакси пак се връща до този неонов надпис. Така че в някакъв смисъл работата ми се струва актуална. И го направи нещо страхотно. Иво произведе 3 тона червено вино и каза, няма по-устойчив стереотип в света на изкуство от откриването. Откриването, пиенето на червено вино, въобще на вино на откриването, може да се види във всяка една изложба, навсякъде по света. Аз мисля, че това е, може би, най-устойчивия ритуал, свързан с изкуство и с откриване на изложба. И той работеше именно с това, с едната си работа. Той произведе 3 тона червено вино, което много внимателно и систематично, свързвайки се с всички тези 86 павилиона, не всички откликнаха, разбира се, то е нормално, той се оговори с тях да достави виното за тяхното откриване. На виното пишеше български павилион, имаше специален текст, че това е неговото вино за откриване, което е отделна работа и така нататък. Но това беше, както в рекламата, това се нарича Direct Mail. Тук има един стол светли, ако искаш се ми. Това се нарича в рекламата Direct Mail, това е да много директно ти да адресираш до всички една определена информация. Това е информацията, че България е в Венеция. И това беше специалната работа, която той създаде извън съндъчетата с фрагменти от изкуство, взето от различни музеи. Може би трябва да допълня какъв беше смисъл на тая работа, която е създадена преди, по време на неговото изследване в Лион, няколко години по-рано, и която е свързана с този дефицит, от който българското изкуство винаги някакси е страдало, а това е дефицита на липсата на музей за съвременно изкуство, липсата на колекция и неговото идване от една страна, която все още развива своите институции и която би искала да вземе нещо от този грамаден западен свят и го взима по най-кретенския начин с малки фрагментчета от чужди експозиции.
много негово нещо. Ето ги, така ги бяхме експонирали в нещо като фоайе зад стъкло, защото просто не бяха за двор, но въпреки това имаха доста добра изложбена експонация. Долу има един екран, на който се вижда как той се промъква в един музей в Лион и открадва парче от работата на художник, заради което имаше, мисля, някаква продоживотна забрана да влиза в определени музеи. Започваме малко в... Сега, снимките не са ми супер добре подредени, защото аз имам от гигантски архив, в който ми е даван от различните художници, от тяхния мейкинг на работите. Много съжалявам, че го виждате точно такъв вид. А Светли, ако закасим малко лампата, поне да е за тебе... Ами, няма да... Или няма да... няма да може да снимам. Окей. Аз мога да ви дам снимки, ако сте да си. Да. Но преди да започна да казвам, нали, цялата... Няма да може да снимате. Или може би така снима ли? Снимате ли? Пак е в розово. Да не се вижда въобще. Лошата снимка става още по... Не, лоша е. Но... Сега, малко предисловие, преди ние да се затътриме към Венеция. Тече усилена кореспонденция, текат много медийни изяви. Аз съм се опитала да подготвя, как се казва, добри отзиви от всякъде, чрез приятели, убеждавам хората, че е важно, че дори да е без конкурс е много важно ние да участваме и така нататък, но тези 6500, които имаме от Министерството си, 6500, на всичко горе много трудно се отпускат и стигат до нас, трябва да минат през Националната галерия, после въобще много се е променил света, искам да ви кажа от тогава, по отношение на експедитивност, особено когато става дума за държавни или общински институции, които взаимодействат с частни структури, пък дори с Национална галерия. И тогава, аз ви казах, че предната година, 2006 година, аз прекарах близо 6 месеца, описвайки колекцията на Илко Вутен в Белгия. Той има, не знам дали знаете, за този прекрасен, вече покоен колекционер на българско по-класическо изкуство, да речем, не толкова съвременни неща, но човек много симпатичен, истински такъв меценат, с огромна колекция, с огромен парк. Доста бях заслабнала, тичайки по парка. Примерно само Павел Кочев има 26 големи скулптури вътре, но има и още много световни художници, много български, огромно количество българско изкуство, което на практика може да се види само там. И една още по-голяма колекция, която също аз описвах, която сега е в основата на музей, който той има, който е гигантски. И който продължава да съществува заедно с колекцията в парка. Аз видях на един обяд с Юго и с Елена, неговата съпруга по това време. Тя е българка и им разказах колко ми е тежка ситуацията, че вече се чудиме. Да, Стефан Николаев има Парижка галерия, тя ще се включи в продукцията на работата му. Всеки се оглежда да види спонсорство, откъде може да вземе, но като цяло е много под въпрос как ще се справим финансово. Да, Министерството на културата може да ни командирова, да ни наеме апартамент или там, просто се оказа, че е апартамент, но ние бяхме се подготвили, мисля, че имам някаква такава снимка, бяхме се подготвили да спим на къмпинг има един къмпинг срещу Венеция, даже по-ранчко си беше разпънал палатка там и вече така ще го правим. И в един момент той се обади, примерно на следващия ден и каза, аз ще ви дам 50 000 евро. Мисля, че вече съм се правила, но мисля, че евро, за да го направите. Ма без никакви условия. Беше склонен да ми ги донесе в плик хартиен и да ми ги даде. И аз почти се ужасих. Как не мога да взема така пари, трябва да измислим някаква система. Пак трябва да има система. Значи в една държава, в която имаме, и по това време имахме голям проблем с институциите, с начина, по който те флексибилно могат да реагират, имахме голям проблем въобще с пътищата, хората намират някакви... Трябва да измислиме структура. Тя без структура не може да се състои биеналето. Трябва да има някаква структура, трябва да има, както се казва, счетоводен, менеджерски отдел, пиар отдел. Не става просто съвсем така. И аз трябваше
на един такъв етап да ги измисля тези неща, да титулувам мои приятели, хора, които познавам, Джулия Меркурио и така нататък, за да може да все пак това нещо да се реализира и да се осъществи. И тогава в тази ситуация тези пари наистина бяха изключителна манна небесна, но аз трябваше да измисля и начин, по който те да минат. И тогава парите бяха преведени на фондация Кирил и Методий, ако не се лъжа, и те с тяхната счетоводителка отпускаха средства според моите нужди за работа и разбира се имах и доста свободни пари. Казвам свободни пари, защото Венеция е изключително трудно място. Това е може би най-трудното място, което човек тръгва да прави изложба. За тези, които решат да правят изложба в бъдеще. Защото нищо не функционира както ние си го представяме. Примерно магазина ето пратих правото да купува един силикон за работата си. Той работи 2 часа на ден, не дава фактура, трябва да се обадят дори им да питат може ли фактура. Аз не мога да отчета пари, на които пише на едно листче пагато, платено. Много сложна ситуация от към този вид отчетност, която доколкото разбирам от моите колеги сега, те също са имали подобни проблеми и съседите миналата година и така. Просто различен свят, който не е много добре впитващ се с нашите представи. И благодарение на тези пари, благодарение на абсолютната щедрост на Юго, който абсолютно нищо от нас не поиска, беше си много окей, просто да пише със спонсорството на Юго Вутен, тук може да го колекция Юго Вутен Белгия. В този каталог ние успяхме да направим едно нормално биенале, в което има каталог, в което има различни принт материали, в което 6 месеца аз пътувах и колеги мои пътуваха, за да наглеждат цялата история, как тече. Защото, за съжаление, това е едно дълго биенале, за добро или за лошо, и е трудна, дълга изложба, да кажем. И успяхме да създадем и самите работи по един доста спокоен начин. Това, парите, които дойдоха от Министерството на културата, стигнаха за наемането, сега ли биха стигнали, на един голям апартамент в Джудека, в еврейския квартал, който ние го наехме за 2 седмици по време на реденето и който в един момент около откриването приюти, примерно апартаментът е с 3 спални и е за 6 човека, а той в един момент приюти 22 човека, почти ни изгониха, нали, с полиция, с карабинери. Но в един момент всички българи приятели, които искаха да дойдат, да видят, да помогнат, бяха в този апартамент и беше доста забавно. Но ние сме били много и всичките сме били, не знам, все пак млади хора, нали? Ентусиасти, да. Сега би било малко по-сложно, вероятно. Стефан Поп Юртанов, Пловдивчанин, който в един момент се появи от нищото във Венеция и каза: майна, тук заедно, така, правда го познаваше. Той имаше галерия в съседство на Палацо Зорзи и беше голяма наша опора и сега го гледам, че се продължава да е във Венеция и да е венециански художник. И той много ни помогна с инсталацията. Това са моменти от работите дойдоха. Да, беше сложно. Сега малко са ми разбъркали снимки, защото са 60 и няколко и не беше много лесно да ги подреда, така че ще говоря за всяка снимка. Това са очите направо, които идват по този начин. Почваме да ги монтираме. Виждате ли се нещо във време? Така, това са някакви близки кадри, защото той се оказа, той не беше точно абсолютно сигурен как ще се случат нещата и работи на място доста с силикони. Ето този силикон ни костваше бая нерви, докато го намери в Венеция. Всички са малко по-млади. Така изглежда двора. Сега пак казвам, това е време, в което няма интернет в Венеция. Трябва да отидеш, няма кафене, в което седнеш и да си отвориш компютъра. Нямаше и компютър такъв. Нали? Ние работихме в библиотеката на Палацо Зорзи, която е библиотеката на ЮНЕСКО със специален вход. Хората бяха много мили и там имаше един компютър, на който имаше интернет, в който ние поддържахме някаква кореспонденция.
Ето това е работен момент също от правенето на работите. Около 10 дена по-рано бяхме и беше доста трудно. Трудното нещо, заради което работихме доста усилено преди това, беше работата на Стефан, защото тя, както виждате, е стъпила върху един кладенец от 14 век. Всичко в Венеция е непипяемо. Нали? Ти не можеш нищо да пипнеш, забиеш, но хората са отворени. Те са свикнали на изкуство всякакво и ако ти спазиш правилата, ако ти имаш всички сертификати за да направиш нещо, ако всичко инженерно е помислено и, разбира се, и сертифицирано от венециански архитект, защото, разбира се, всичко трябва да отива като бизнес и при тях, и са платени всичките възможни там разрешителни за това нещо, ти можеш да го направиш и доста немислими неща. Аз съм почти сигурна, че ще бъде доста трудно нещо такова да направим в Стария град в Пловдив, защото ще има много по-трудна, но те наистина са много флексибилни, защото цялото изкуство на света идват пред тях и те са свикнали на всевъзможни чудеса. Но въпреки това, за тази работа, освен че ние доведохме, това са нашите майстори, които дойдоха от София, цялата конструкция беше направена в Марков студио. Всъщност, Катрин, това беше момента, в който аз заведах Стефан в кухнята на Маркови и на една тетрадка той изчерта своята идея и се започна неговата работа на скулптор. Тогава в тази кухня. Той усети, че те могат да направят... Този паметен момент той дължи на това, че аз познавах Марин доста отдавна. Да му го кажа. Да, и той усети, че Марин е от хората, които може да направи абсолютно всичко като идея на един художник, да го направи в стомана, в месинг, да го превърне в монумент, което всеки художник иска да остави след себе си монументи, трайни неща. И намерихме един много интересен, Винченцо Казали се казваше, много интересен архитект местен. Те са италианците, са интересни хора поначало. Всичко беше много вау. И адски много разрешителни. Ако си спомняте филма за Кристо, където той търси, той постоянно ходи на срещи за разрешителни, за поставянето на пътя в Лаго Диезело. Такова беше, с хиляди срещи с най-различни хора на място, архитекти и прочие, които, разбира се, срещу съответния хонорар и пак наистина огромна благодарност на Иво, защото наистина нямаше да стане нищо такова. Те се съгласиха да ни позволят да направим тази конструкция и да качим една близо 4 тонна запалка, която е направена от тежък метал, която аз нямам снимка, но като я демонтирахме, изтърваха и падна и се счупи. Си беше ужасно, но от много мислене как да я смъкнем, в крайна сметка я изпуснах. После отида отново в Марков студио, те я ремонтираха и след това беше купена от Коч Холдинг и е в Турция в една частна колекция, тяхната частна колекция. И тогава Стефан, българина в Венеция, ми каза, ето това е майна, нещата се виждат. И всеки си взима своя хонорар. Другото каза, ние всички трябва да се храним. И едни бебе се изляли, после се ремонтират, после така. Така че всичко това е честно за системата. Това е един изключително инфарктен момент с докарването на запалката и нейното подреждане, монтиране, защото в основата на запалката трябваше да има газова уредба и тя да бълва газ и да гори истински огън в продължение на 6 месеца. Което значи, че трябваше да има фирма там, която редовно да зарежда с газ. Това също беше доста скъпо. Немалка част от финансирането за тази работа на Стефан дойде и от галерия Мишел Рейн, която е неговата представляваща галерия в Франция, които много деликатно помогнаха страшно много от шампанското на откриването до много международни контакти, което е един от големите плюсове от кураторска гледна точка и да се включват художници, които вече имат международен вайб около тях, защото те водят
и за другите български художници е от полза някакси. Така, Стефан е страшен перфекционист и всичко беше много добре направено, много в пропорции и в мащаб. Даже сега си давам сметка колко добре. Ето го Стефан с защитни облекла. През това време Венеция вали дъжд, пролете, сезоните се сменят. Министерството на културата, миличките бяха пратили шофьор, който обаче който ние никога не видяхме. Който стоеше в места и пиеше. И това беше. И едно друго момиче, аз имам тук една снимка, съм подготвила, не помня вече как се каже, което беше също от Министерството на културата и Венеция въобще не ни хареса. И тя каза, аз няма да излизам от апартамента, защото ето не ми харесва, но тя знаеше италиански. И би трябвало да ни помагам, те всички знаят английски, така че не е някаква драма. Голяма, специално в Венеция са доста международно ориентирани, но наистина ни помагаше с някакви неща. Но шофьора ние никога не го видяхме, той донесе каталози, някакви такива неща. Той каза, че не може да дига тежко, защото има херния и му става лошо от лодки. И до там беше. Той стоя, просто си изстоява в Местрия. Това са майсторите, които наистина много дадоха от себе си за цялата тази работа. Работа на Стефан във всичките ѝ етапи, която беше с такава дървена конструкция, пък тази конструкция, половината от работа, такава работа е да измислиш как ще стане. Да измислиш как ще стане, па и да проработи. Много рискова работа, сега като се замисли, страшно сме рисковали, защото ако това нещо не беше станало, ако беше паднало, ако беше наранило 14 век на ЮНЕСКО, не на какво да е, на ЮНЕСКО, на двора от 14 век, аз не бих го дала да се случва, ако ми е двор това. Кажа, луди ли сте? Това е работата на Иван, която е с 4 съндъчета, с крадените фрагменти, които са те са реплика към работа на Марсел Душан, с която той заминава от Европа в Америка. И така, Иво отделно, ама тук нямам снимка, ходеше по тоалетните на Венеция и слагаше от тия лепенки с подписа на Марсел Душан в тоалетните на библиотеката. Това си беше нещо отделно. И това е количката, с която той в продължение на една седмица, сега ще видите и по-нататък и снимки, той ходеше из цяла Венеция с тази количка и разнасяше вино, с което си прецака доста гърба. За съжаление, обаче работата му беше свързана с това. Това е времето, което няма GPS и се губиш страшно и беше много трудно. Ето. И беше страшно трудно да обикаляш по тия стълби, по тия неща и нон-стоп бяхме загубени в Венеция, но нали ви казвам, нямаше Фейсбук, нямаше той достъпен интернет, телефоните ни нямаха, имаха някакъв ужасен роуминг, аз имах италиански номер в някакъв момент. Това е виното, което вече е във вид на откриванията на много други, малко ще го видите. Той на ръчичка си ги пренесе, заедно с един негов приятел, всичките тези вина. Това са съндъчетата, които също така от палатката в Фузина дойдоха в апартамента. Това също е Иво с 3 тона вино на една лодка. И те в един момент се бяха разместили и бяха тръгнали да обръщат лодката. Това беше нерви и кръвно дигане и драми. Също така, като казах на Акуалата, Венеция, освен че е много ужасно място за правене на съвременно изкуство и изложби, там е много непредсказуемо кога се дига водата и наистина има 2-3 дни, примерно не можеш да доставиш пратка до някакъв адрес, защото тя като се дигне водата не може да се минава с товарна лодка. И е проблематично. И помня, че един ден казах, тичайте, сега трябва да стане, защото това беше на архитектурното, което правихме следващата година, но беше много сложно това с Акуалата, защото тя се появяваше в неочаквани моменти. Също така тя не е дигането на нивото и влизането на водата от каналите, а водата, понеже е по целия град на практика, тя почва да бълбука от самия паваш. Това е абсолютно чудо на чудесата и е доста странно. Ето го Иво пак сред народа. Сега Венеция е пълен кошмар да ходиш и без да носиш 3 тона вино, а с 3 тона вино голям героизъм. Това е Акуалата в Палаццо Зорзи. Отиваме да редиме и то е вода.
ама вода, така сериозна до над глезените и стоиш и чакаш да се пребере. Тя не идва, той е доста навътре в сушата, но тя почва да бълбука в най-неочакван момент от пода между тези плочи и почва да излиза, качва си се нивото, хората си слагат потушките и така си живеят. Ето Стефан, който обяснява как ще дигне работата. Работата току-що е дошла през канала. Това е части от запалката с майстори. Също, нали, огромни менеджерски способности трябва да имаш да се оправиш с всички местни такива контрагенти, които помаги да се появяват, помаги изчезват, помаги да ги плащаш. Това е кораба, с който дойде работата на практика, от водата. Някакси нищо не е съвсем лесно и нормално. Ето това са съндъците, как слизат. Разбъркани са малко, но е малко трудна хронологията. Това е откриването. Където има батъл между много скъпото шампанско, което Стефан беше донесъл чрез галерията си и Иво с неговото червено вино. Това, което го нямам на снимка, и аз леко го изтървах даже на откриването, е, че след като ние подарихме примерно 3 кашона червено вино на швейцарците, те ни подариха огромна пита с пармезан, която беше с един забит нож и ние изядохме цялата, защото нямахме мезе. И ние изядохме цялата пита заедно с виното, беше страшно напиване. Това е откриването. Огъня, както виждате, гори. Хората са пияни. Ето откриването. Сега, това, което наистина ми се струва, че беше наистина фантастично, е, че дойдоха страшно много хора. Всички млади художници, хора, които се занимават с изкуство, приятели, които не познаваме, хора, които учат изкуство в чужбина, хора, които живеят в чужбина. Някакси стана един такъв наистина български павилион. Хората си доведаха пък. Беше много спонтанно и някакси неорганизирано, защото нямаше кой да го организира. Сега ми се струва, че е доста по-организирана ситуацията при откривания. Също така нямахме министър никакъв. Нямаше Министерство на културата, не оцени особено ситуацията. Бяхме купили мисля, че Иван Токаджиев беше заместник министър по това време и му бяхме купили билети аз специално намерих един хотел, букнах му хотел на заместник министър да дойде, защото за нас беше много важно заместник или министър или заместник министър да дойде и да ударя на реч, нали, на откриването и ние да се почувстваме някакси легитимни в някакъв смисъл. Но той не дойде, защото имало петъчен контрол. И аз бях страшно възмутена, защото ме изгоряха билетите. А той трябва да се яви в... Трябва цели Министерски съвет, трябва да е в такова и той не дойде. Всички се явяваха. Да. Това е част от нашия скромен екип. Джулия Меркурио, 20 няколко годишна по това време, която въртеше цялата ни кореспонденция на фантастичния си английски. Вера Млечевска отпред и моя милост. Това е Верчето. И отзад доста в входа, бая хора имаше преди от дните. Това е на 7.6.2007 година. Това е откриването. Отзад има дечичната, които вече са бая големи. Това също са снимки от откриването с Вера, Светлана. Това не е мръднала, как се държаща табелката на някои авторите. Сега като казвам, че трябваше да измислиме всичко, да ви кажа и контекста на това, че имаме каталог, който също беше супер инфарктно да бъде създаден, написани текстовете, съставен, но в днешно време не е проблем да имаш дизайнер. Хубав дизайн за печатно издание. Има страхотни дизайнери, но в 2007 ние нямахме на кой да дадем да направи дизайна. Нямаше. Просто никой не се занимаваше с такъв тип изложбен дизайн, как да кажа, съвременно изкуство дизайн. И тогава Стефан намери един много добър млад дизайнер от Париж, който работеше с Бобур по това време. Той май е станал доста известен впоследствие. И той ни направи лейаута на каталога и на всички печатни материали, само да видим тук от другите печатни материали. Не. Той ни направи лейаута и
наша приятелка Елена работи с този леаут и наля всички части вътре. И всичко е било много, как да кажа, анджелийско. Не така, такъв израз има. Същото е и плаката, кой ще разлепи плаката, къде ще се разлепи. Друг детайл, свързан с времето, визитки, всичко трябва да се помисли. Трябва като дойдат хората да им какво да вземат, да разберат кои сме, да вземат визитки, да има обратен контакт, да запишеме тяхните имейли, да имаме лист, в който има всичките обратни контакти на хората, които идват да гледат биеналето. Но направихме уебсайт. Един приятел ми помогна, който има веб агенция. Той на практика пробвал ни направи уебсайт с всичките неща, които да постваме. Няма Фейсбук по това време. Нали, няма такива места, дето само в Инстаграм да си пускаш снимки и то някой всичко да го вижда това нещо. Но цялата тази инфраструктура доста трудоемко да я измислиш от нула, без тя въобще някъде да съществува, друга да откъде да я виждаш. И много държах, аз страшно много държах, ние да имаме писмо, да имаме мейлинг лист в Flux. Flux е най-големия мейлинг лист за съвременно изкуство в света. Може би някои от вас го получават. И в Flux обаче се оказа, че ние за да можем да пуснем, аз им пращам нашия прес-релиз, който разбира се е четен от native speaker, не знам какво си, нали всичко трябва да е цък, прегледано, прочетено, всички са съгласни с него и с спонсори. И те казват, ние 4 месеца по-рано получаваме. Хората планират нещата си много по-отдавна. И аз толкова бях потресна, помня, че звъннах на Яра, като от рака на жена. Викам, направи нещо, убеди им се да мине това нещо. Казвам, съжалявам, щом не си влезнала. И аз толкова се потресах и им написах един имейл с Джулия Меркурия, която пише чудесно на английски. Че това е първото българско участие, че ние сме участвали 100 години. Това е страшно важно ние да бъдем там, че всички да видят това. Така, и те го пуснаха. И аз бях много доволна, защото тогава това беше начин на... Сега има и други начини за кореспонденция, но тогава това беше един от възловите начини, за да се достигне до по-международна аудитория с нашото. Така, това е откриване. След откриването нашата, да видите колко сме млади всички, аз не знам къде съм, може би снимам. Но това е маста. Това е един обяд, който Юго Вутен, ето там Юго, а това е Елена, и ние сме художниците и аз, и сме в Даниели, може би най-луксозният ресторант в Венеция, такъв стар, и минава един огромен кораб до нас. И това беше нашата среща с спонсора ни, който беше много щастлив, много доволен и никога не поиска нищо особено в замяна, нито дори отчет. Аз бях много внимателна и до ден днешен имам огромен отчет финансов на това, което съм изхарчила. Но това сме аз и колежката от Министерството на културата в един апартамент, който беше много венециански, с едни много криви подове. Тук даваме интервю. Има такива вече забавни моменти. Това е начинът, по който работата на Иво Мудов функционираше много добре навсякъде. С логото, с българска павилион, с всичко. И народът много им се радваше на тия вина. И това е как успяхме да блиндираме Палаццо Зорзи. Отново така много приятели са ни помогнали. Имаше приятели, които ни носиха каталози в колите си, които печатат неща такива и ни ги носят в последната минута и ние ги пускаме. Имаше огромен ентусиазъм и страшно много приятели, които бяха на място, тичаха напред-назад и участваха като един голям екип и организъм. И това е проявлението на българския павилион в София. Да, ние разлепихме плакати. Едни големи плакати и аз съм си го снимала това нещо за спомен и това е каталога. В каталога сме говорили освен за работите, които са вътре, има различни текстове на английски и представяне е максимално адекватно и на работите в биеналето. Имаше също така едно голямо интервю, което Светлана прави тогава с художниците
и което ми струва важно. Мисля, че има извадки в изложбата от него. Има 2 интервюта с Нетко Солаков, който участника преди нас в Венеция, и със Светлин Русев, който 64-та година, нали така, 64-та година е представлявал България. И има един, което ми е много любимо, има един много хубав разказ на Жоро Господинов, който е за място, където не сме били преди. Много добре ми следват за това как... какво беше за баба му, която отишла да види морето, нали, за пръв път в живота си. Така че в някакъв смисъл ние всички сме хора, които сме готови да бъдем изненадани, провокирани, да отидем на място, което никога не сме били, да се сблъскаме с нещо, което никога не ни се е случило, и това е част от приключението на живота. И аз, гледайки назад, защото минах 18 години, мога да кажа, че съм доволна, че съм казала да оная вечер, дето Борис Данилов ме срещна и каза: не искаш ли да правиш Венецианско биенале? Добре, че не сте знаели какво ви чака. Да бях знаела как ще да се хвана. Сигурно, защото това е въпрос на характер, но като цяло искам да кажа, че просто понякога нещата се случват и се случват, защото много хора искат да се случат, и това е наистина нещо, което е много зареждащо. Но наистина сам човек не може. Трябва да има много хора. Сега дали ще бъде институция, дали ще бъде подкрепа институционализирана, хора, които това им е работата, или ще бъдат приятели, но трябва да има хора, които вярват в това, което се случва, и да го следват. Това все по-рядко се случва, откакто имаме пари. И така. Любо Костов беше казал за 90-те, тогава, когато парите бяха евтини.